Suggestion и help. Привет на Топ хат всички. ли? Hello. Вече сме на живо. Hello. Аз може би трябва да правя някои елементи по време на игра, в който не съм играл с местта. Това Форден Кик ми е много силен. Как да го намаля? Мене ми е малко силен, че Как се намаля това нещо? са по-добре, не? Да, по-добре. Как се правеше той с миксера? Миксера на силата на звука. Моамед. Жит. FTK. Сега трябва да е по-добре. Така. Това май е много тихичко вече. Момент. Малко ще го сега. Smooth operator. Добре. Така. Какво правим сега, приятели? Ти си първият играч. Той трябва да спамиш да ги махаш тези нотификации. Няма да ги четем. Ами ние сме го минавали, но както кажете. Айде, не четем нищо. Click to continue. Тъй. Complete these objectives in any order. Така. Име да ходим към Woodsmoke. Но да не забравяме да вземем квеста. Имаше квестове, квестборд във всеки град. Чакай се. Questboard. Еми... И като гледам, на най-високата трудност нямаме никакви животи, вижте. Да, Ани най-ще е нямам... добре да вземем животи. Аз съм за. То става, какво ще кажеш? Аз малко не слушам какво приказвате, те че дайте. Аз се оправям нещата тук. Как изглеждат на екрана. Предлагаме да отидем на квест за лайф, че нямаме никакви животи. Давай. Добре. Спирбоб? Yes. Okay. Rumor has it there's an ancient fountain hidden near the grand sanctum of Focus in the Agarian forest. Някакси алавала. Тей. Accept. Трябва да отидем някъде тук. То пишеше, че е hidden. Тъй, че и валя. Цялата ни работа е да ходим наляво. На запад. Добре. Да. Ще се бием ли? Как се Просто тук на пингваше нещо? Alt и click my yellow phone, да. Alt и клик. Добре. Да. И нещо ще го бим ли? Да. Що не? Имаме ли рейндж тримата, ако го нападне сега? Да. А ние имаме ли... Въпросът е дали тук ще експлорвам. Ами... Да знам. Аз имам 4 движения. Да дойда... 5 всъщност. Да, значи мога да дойда... Ама няма да мога. Ако искаш нападни бия, пък на моя ход се разкрие по-назад и се дойдат. Файт или амбуш? Това е, че ако направим амбуш, ще загубим X. Давай. Ще бием само против една пчела. Тежко почват. Найс. Да, тук играем на най-високата трудност. Така че... Няма да е да си. Те аз имам... няма мало и атака. Бързо, лесно, вкусно, ще се намеря тук. Найс. Така сме ветерани, обаче много добре. The best. Има 7 живот. С атака ми е... По-добра. Айде. Фокуса как е? Бързо ли се възстановява тук? Да, левел се възстановяваш. Айде няма ползвам фокус от първи удар. Да, по някакъв... average fight. Охо! Какво става тук? Моя се въздиша нещо. Лайфът не трудата, извинява се, момчета. Нищо. Леле, моите атаки са най-добрите, да факт. Ти имаш АОЕ, това е много добре. Трябваше едно фокус да ползвам. Доста саркастично беше това. Доброто тема ще съм атаки. Абе, ей, стига сте ма били, бе. Не, Poison.
Frost Poison. Дай да ги убиваме наши. Добре, еми. Е, GG. Най-сетне. Гладиаторът, като има гледа, трябва да се покаже. А той Poison си остава, а сега ще умра, найс. Are you not entertained? Вижте тук какво има. Лъвче. И аз се качвам към Wood Smoke. Да, и можеш да вземеш направо другия квест, ако искаш. Ами аз мога да дойда до тук само. Окей. Ели. О, гледай какво става! Найс! Айде, влизам. Чай се. Едем на това. Кое е Виж сбор? сега. Магазин. Пак ли за... тук няма лайф. Тук имаме 3 гол. Тук няма, да. И айтъмче. Да пробваме за айтъм? Да ви да кажа, не, аз не обичам шатърайте, ми знаете. Как го е, ти си най-големия гамблер на света и не обичаш тия работа. Факт. Абсолютен факт. Абсолютно. Вот вземете, аз съм и за двете, хайде, така се го кажа. Вот вземете. Добре, Тунстар, какво ще кажеш? Не, за мен айтъма тъй, че не ме интересува особено. Ако беше за мен, ще да кажа давай там. Аз го карам на рейндж. Тъй, че... Голда колко е? Никъде не пише. 30 голда. 30. Той айтъм е само за айтъм е за когато. бомбата, тъй че като не го иска по-добре някакъв друг квест. Ако вие го искате, ако мислите, че е силен, вземете го аз. Това да кажа. Не го ще, аз към лък. Аз искам пайп, ма нямам пари. Еми хубаво, Знаете, че много са ни помогне айтъма, вземете го. Да го използвам, като се щупи. Абе, я ходим за пари. Окей, Давай. тиваме за парички. Оле, как нямаме 24 голд? Тъй. Guardian Forest, той квеста не е тук отгоре ли бе? Квеста не е отгоре. Ама, кой е било е това? Това е сигурно бе, нали? Едно. Трябва да се Едно. нашукат, не. Да бе, да. Много Мачкат. Аз предлагам, чакайте сега, как работеше реста тук? Готин, май. Да, ама не стана толкова с пари. Еми аз просто си приключвам хода тук. Бас ни почваме тук голи, М, нямаме никакви пари. Нямаме никакъв живот, човек, забелязваш ли това? Никакъв живот Нямаме нямаме, живот, нямаме право на никакви грешки тук. То блокирва тук. Ти, кой ниво е това? 0. Нула. Ама аз съм много далечи. Не знам. Да ги билите или да го оставам на нула. И да хора нагоре. Аз няма да се бия. Факт, ще ме вкараш при тях да се бия и няма да ме вкарваш там. Тоест тия да ги игнорираме. Игнор. Да. Скип. Не, аз не искам да се бия с тях. Бе, разстрелям нагоре просто. Нямам такова, Cold damage. Еха. никакъв демидж. Трябва да им тъпя Warlock сега. Трябва да разкрием картата, да. Давайте, let's go. Да клам бучна с никакви проценти. Няма проблем, аз съм преди това шишка велко. Шишка бил. Ама не мога да го убия. На едно ще остане ли бе? Толкова убия, това да... Гледайте колко демидж ми наля. Само беше, Гадния. който не може да налява. Писано Рефлект. 10 грава Отварям. зеленото. А, На рефлекта папи. е като те нападнат и да, рефлектваш демидж, част от демидж. Това е част от демиджа. GG, ето спестилихте малко парички. Ох. Аз умрах. Ти си набая Аз- малко живот, байрове, наистина. Тъй, ко правим хора? Ми Аз продължаваме. умрам, не знам за теб. Накъде да Ако искате, можем отгоре, може би, да разкрием тази част и после някъде друга. Тук, Разкажете. ако имам примерно ролнати 5 и използвам 2, другото беше хил, нали? Да. Да. Добре, да се кача до е тук, малко да разкрия и да чакам и да се хилна малко, Добре. Качето, да. Ого, Кое е това? найс. На Royal Legend? Това е Quest Objective.
Те ли? Нямам трите. Окей. Еми, тук ще си остана хора. Ви чакам. То пък ми дава кол демидж. Виж, това го забравихме. Да, Тук е с кода е променено, да. да. Не че рефрешва. Значи това трябва да се използваме целия ход, тя. Бас. Така, дай ми 0 направо. Заради поизна е това. Биг Ман, не, човек! Не. Сега е... Какво правим сега? Ай, продължавам да съм поизънат. Найс. Let's fucking go. Да минаваме този обжекшив. Той няма комбат, мисля, че няма комбат. Не знам. Мисля, че няма. Щом цъкаш и нямаш ред скоро около зоната, не че няма комбат. Добре, да цъкам ли? Sorry folks, we're out of drink from a thirsty customer last night. Your friend's book? Yes, I have it, but it's not an accounting ledger. Okay. GG? Oh boy, I hope she didn't read any of that. Качихме малко експорт. Това ли беше? Да. Добре. Имаме още да направим две неща. Да се качвам към вълка, да стоя тук или да слизам към Дейвид? Да, ще го поставя това. Според мен към вълка да ходим. Към вълка. Двамата ще можем ли? Ама ти не си френч. Ми ще дойде тук, ще чакам. Виж, там, ако дойдеш си бомба. Защото си френч там. Там съм френч, да, отивам там. Супер, това е идеята да разкрием карта. Чакай сега. Fight, XP или gain item. Един фокус ще ползвам. Айде да видим. I like these odds. Gain item? GG. Къде ти го лъка, бе? Това е лъка, ма са чуплив е. Аха. Чуплив, не чуплив. Ама виж Pierce Armor. Това е си Pierce Armor, това е много силно. Аз как мога да го еквипна направо, мога ли? Можеш, да. Как ставаше това? Това имаш бутонче, просто еквип. Да, бе, оф. Чакай, че съм гледал в грешното място. Добре. Сега може да телепортираме Давид там. То можем, ама аз нямам повече ходове. Знам, пък той е лево едно. Nice day! В момент. Ради, знам дали се можем. Знам дали е добра идея на лево едно дънжен да ходим веднага. Не знам. Аз знам, не е добра идея. Виж, ако бяхме двама човека лево едно, можеше, ама при темата сме 0G, не е добре. Мога да се смъкна и до тук. Окей. Пак ще разкрием малко пък. Айде. И забрахме, че имаш такъв лог, бе. Можехме да ги направим лесно. Аз съм за мен. Леле. Честито, жив и здрав. Какво беше то срол вече, кажи ми. Майко мила. Бе. Аз какво? Трябва да го бия с юмрук. Не може да се я купнеш. Ама това ще я хода, май. Ще я хода, да. По-скоро го шибни един път и аз се мога го тупнеш. Аз го разпръчто са. Виж повече демейчи си от това, отколкото лъка. Найс. Шерваме това, нали? Найс. Няма ето постидамите. Аз нямам айтъм вече. Чакай да се го еквипна всъщност. Може да се го еквипна. Как ставаш, що ти? Забрал съм те споръци. Аз да умра. Айде. Чакай. Едно в едно. Няма да чакам. Влизам тук и умирам. Я зовут.
Давай, бардаджи. Гледай какво направи. Чакай, словно го даже. Мастер, гледай какво става тук. Браво, Flawless Victory. И вярно беше Flawless Victory. GG. Very nice, very nice, very nice. Разбира ли сте, а? Чакай да се еквипна меча. Няма Ти да е лъка. чакам. Ей, най-сетне не съм поизънат. Бах, тякото. Как да го еквипна ти? А, така. Most of wood smoke да преспя. На къде? Кевин, както успя всеки път спи някъде. Ще го бием ли това? Ами да, ако можем. Аз ако имам ренч, той да нямам ренч. Не, чакай. Ако се сбиеш, трябва да се сби и то с него. Аз то с не го видях, бе. Окей. Само не ходи, ако съм в ренч. Може, ама иначе не. Мога да дойда и тук. Окей. Това е супер. Дай направо да ходим на там, защото той Давид се е на там. Тулс там, Тулс. Ти беше. Музичката е много приятна, обаче на така чил. Так. Лекичко. Моля, съм по-бавен, моля. Lost and found. Така скип прочакива, не дай моля се. Найс. Ехе. Даже май чая интелидженс, това не е решит за мен, бе. А фак. Ако не ти трябва стрength-а, го взима. А, това е интелидженс, да. Не ми трябва стрength-а. Тук какво с то интелидженс, а какво май аз съм интелидженс, а? Не, аз си awareness. Аз съм талант. Аз съм awareness, да. Аз сега. Пак бомбата е всичко, човек. Той е буквално... Или strength, awareness, speed. Ми го е джатвал. Охо, някой пингва за нещо грандиозно тук да правим. Ще умрем, какво ще направим? Искате това ли да го правим? Аз искам. Ами не съм френч, извинявай. Не знаех, че искаш да го правим. Чакай да съм там. Свърши вече. Добре. Насам сме казали, тя ли? Да. Можем да убиме това ловче там долу. Много е сочно. Опа, къде е другия квест? Ето аз тук взех фокус, като се използвах всичкия фокус. Аз ще спах. Да. Айде. 3 XP всички, Energy Boost. Едно Movement. Токс. Мале, ще умрем от Колко човек се сипа, давай човек, гледай какво става. Напомня какъв сме всичките без Давид. О, гроб! О, не, лив. Той го оставям за някой по-смарт. Имаме Няма ли това, никой, човек? всичките сме тъпи. Никой няма смарт. Освен така да направя. Абе, човек. Гемблър. Оле, Оле. не е лошо. Една в една битка. Поне ти си първи. Мога да ретритна. Мога, да. Мисля да ретритна това. Окей, бай. Не да умра. Каса киф това. Има скелет монстър. Айде 2. 3. Impossible. Нищо не разкрих. Но ще направя тъй. Хоп. Айде. На макс. Влизаме ли на Вълчо? Аз не Искаш знам, мой- много support range. Да. Ако искаш, може да отидеш ето тук долу, защото има си... Имам. Ще съм с тебе, ако искаш да се отбиш. Добре, давайте, ако сте двамата, давайте. Само виж, проверя, ама трябва да съм с теб. Показваш...
Как да разбера дали си вътре? Уж си вътре, Има, ма. Да, да има има оранжево. червено около мене, значи съм Ми с няма червено около тебе, ама има нещо. Не, жълто или оранжево, Жълто, което да. да. Един лък е там. Притеснява, ма ето и нещо. Да не е някой друг гад нещастен. Да влезем. Не. Да, в рейндж съм. Амбуш? Ми ако смяташ, че ще стане. Файт, ай, файт. Найс. Гледай с 6 доджа човек, да фак. Не, чакай, колко е това? Къде беше? Това ти е 20, чакай, това къде е. Аз ти гледам демиджа. Снахме го това. Псе. Хакспейн. О, найс. Взимай го ти си пайпаджията. Тото е за който има кръст. Тя Няма го начин. нищо. Да гледаме ли ти кое има? Айде. Кавърн. Оле, той за левел 1 ли е? Тото не е Това не е такова. дънжен, това не е Да, дънжен. окей. Ще влизаме ли? Човек, това не е дънжен. Ако искаш, можеш да си ползваш едно автофок. Да го гарантираш. То е такова, да, чакай. Фокус, мокус. Нарвекс. Кото и пита, той е for the king. Играчка, дете като lightweight D&D, нещо такова. Парички. Това мисля, че е най-лесният начин да се опише. О, найс. Тото и за кого е? Той не е за мен. Това е за тебе всъщност. Той е точно за тебе. What? Да. Виж какво иска, awareness иска. Окей, я пробвам с него. Какво ще направи? Fermented root for drinking this delicious tea temporarily increases combat speed. Окей. О, ти не е за тебе. Минус Той за мене. Ще аз да го поема. Че не го искаш. Ами или ти, или аз. Няма значение. Добре. Чакайте да ги пасна тези неща сега. Това само по-така Ема strength focus. ти имаш awareness също, не знам дали искаш да го намалиш. Чакайте сега, как ставаше? Ами, Как се даваше на някого? Аха, трябва да сме Трябва да френч. си близо. трябва да съм Да, близо. да. Окей. Еми, аз мога да продължа... Ето така. Браво. Това е битка вече. Той трябва да влезем в рейндж, иначе е лоша работа. Да, това е битката вече. Аз качих ниво обаче. Кога ще играете for the Queen? Nice day. Няма for the Queen, тая игра е само за След това мъже. да взимам, колко да имам... Найс! Това беше Да. много добро. Де го това? Стихилна- Какво беше това? Това е там Да, беше? това беше от... Не, това беше от Quest. Края се взе Quest за ляг. И това беше. Окей. Найс. Фокус, confuse minutes, найс, яко. Хората... Да, взе го колкото... Защото такъв е на много голяма трудност, е хубаво да имаме асуна. В рейндж ли си? Ти нямаш support рейндж, нямаш в рейндж сигурно. Някой трябва да отиде там и да каже, не знам. Сега няма да си слагам фокус, за да проверявам, сигурен съм, че не си в рейндж. Окей. Ето край се провери. То Тунстар е наред. Какво да направя въпроса? Просто ще вляза в рейндж, какво да правя. Да. Само, че въпросът е къде е. Тук дали съм в рейндж? Мисля, че си. Но да не те излъжа. Мисля, че си, да. Пак. Мисля, че си. Да, трябва да съм в рейндж. Аз в рейнджа съм. AVG Official. Не си френч. Кой не е в рейндж? Не, ти си френч. Ти може да се сбиеш с това Beastman. Трябваш да вдоя по-наблизо да се сбия. Ти влизаш на този Beastman. Давай да го бия.
Може ли да ми дадеш това за стренка, моля, след битка? След битката. Да, то сега не можеш. Да. То са не сте фрейм? Ами, one square сме. Той се приближда. Защо мене, човек? Защо е? Аз съм Много си някакъв зелен. тъп, Да. защото бъскар там. Тея с песнички, той ма напада. Виктори. Йоинг? Бах, той доста добре. Чакайте сега. Момент да видя дали съм фринч да давам. Ти какво искаш да ти дам? Ами нещо да дава стренка. Шапката. Thank you. Толкова. Тъй, ами... Какво да правя? Не Опа. май. Или се позиционирай. Моля да дойдеш тук. Аз мислях да дойда тук да разкрия. Пак съм Това е фринч. разкрито. Това е разкрито. А, това е разкрито, не може повече. Подготви се за връщане. Ето тук Назаряването. е пригнато, да. Да. Назарявам. Капитана! Перфектно. Да, е готов. Айде. Оле, не, перфектна атака. Нимай нямаме лесни атаки, май. Нямаме лесни атаки, да. Бъдете са по 4 всичките. И моите. Ще го направим. Имаме Егна. фок. Окей. Гона. Legendary Fisherman. 100 род. Праснах го. Ти то, тук ще седя, оправите се. Влизам в тази бенда. Ти левелъпна, Но аз ще левелъпвам, между другото, трябва да се използвам фокуса. То на Да. макс ли го връщаш? Не. Чакай, дава 2 фокус нещо такова. 2 фокуса, окей. Ще Нещо използвам такова. 2. Сега ще ги нападна с 2. Ако стигне до мене изобщо такова. Вау. Слаба работа, исках ало атака да дам, ама няма. Тук май се опитваш да ме копираш мене нещо, ама аз съм бил в гладиаторските арени мои. Може да вземеш тази техника. Hello. Какво се случи тук? Hello. Какво се случи тук? Да, Много вече странно. нещо не се чуваме с него. Да, вече се чуваме с Евити. Ама най. Какво стана? Нещо прекъснах аз. Това нещо. не да ти умре. Да. Аз стоявам да си сипя вода. Сега ще дойда. Как да седя? Thank you. Нали не се е прецакала битката? Ще се почнем преди битката. Не се е прецакал. Сори. Няма проблем. Аз не знам какво стана с интернета тази вечер. Малко багясвам. О, Може би е време да рестартирам този компютър. Аз пак ще промал атаката, обаче гледайте сега стана. сега се използва 2 фокус гледа. Не. Не. Ето път не той прецакаха. Той даже не използва фокус, за... То се наби по-малко. Да. Така! Добре. Покажи им как става. Леле. Аз взимам бележки. Бай. Ах, че ме вкъсна. Добре, че им набих някакъв демидж, мале.
Не. Добре, да. Найс. Уа, уа. Така, slow down. Тук направо ги смазахме. Никакъв демедж не поехме почти. Много малък. Охо, дайте. О, но. Явно на мене ми го дават хората. Приемам. Комплит. Болт. Взехме болт. Да. Hell yeah. Това не е квеста, хора. Значи това е Dungeons Направо за там да Level 11. ходим. Let's go. Съдъста за да убият от всяка. Аз смятам, че сме Чакай. вече готови за там. Чакай се. Yes, Тъжа мап! Добре, много добре. Значи, който е... На къде отиваме, някой да даде хинт, плиз? На къде искате? Окей. Това не е сколт. Ой! О! Steel immunity. Хей. Ако те нападнат... Аз между другото ще съм голда джата, тъй иначе. Окей. Защото съм бъскарт, след малко ще взема за бонус голд със сигурност. Нещо... Може би, не е лошо. Гръмна муртера. Рутера овердрайв. Двама човека като стримат така. Овердрайв. Ма не то проблема е при мен. Чакайте да видя сега аз нещо такъв момент. Имам... Не съм спрял компютъра от 17 дена. Сигурно е това. И аз те си мисля. Половин месец бачка компа. Добро е. Тридърка ще замина просто не е, значи... Дано сега да се спомни къде трябва и да има хубав лут. Аз ще се спомня на последния остров и лута ще е 5 голд. Ко Аз стана? мисля, че се спомни във водата. Къде ми отиди Какво играта? стана? Чакайте. Нещо стана. Играта ми се изключи от само себе си. Мисля, че компютърът ти протестира. Аз си мисля, че компютъра ми също протестира. Нещо забавен стрим се получава. For the king. Окей. Wonder what's going on. Как ти краш? It's good, everything's fine. Everything's fine. Искам да направя сега. Тъй. Аз чем да се взема шоколадче, бърдо. Чакай да пусна поне играта да бъде. Колко време ще изкарам с интернет? Мириши ме, че трябва да се закача на кабел, вече ми се струва. Че аз карам на Wi-Fi от миналия век. Супер, тук е чист. Бърба. Окей. Честа е тук, ама нямам да дадете хубавите работи, да ме даде. Май ми даде повече голд, бе. Повече голд, да. Окей.
Окей, I'll take it. Някой да направи сейв бързо. Може ли ми да направим сейв? Так не мога да дам после някакви неща на някой друг от вас. Сейв? Аз Сейв? отивам Сейв? тук. Дема пришпорва, трябва да свърша някакви неща, не мога да сейфвам директно. Аз имам голд мултиплеер в момента, бе. Ей, аз трябва да вземам голда. Вземе го. Скипваме, пасваме всичко вече. Направо си апгрейдвам пайпа, аз че имам и парти хил. Много найс. Добре. Направо ще дадем на хода да се запази. О! Бонус голд, hell yeah. Това е. Да дойда към Wood Smoke аз? Ами да, то трябва да се бием с това квестаджата. Еми... влизам игра. Ако мога да направя съм... Мога са хилна. Да бе, 10 голд. Леле. Тези неща са скъпи. Нищо просто ще се стоя тук. Съм. Добре, плана, отиваме към квеста, не? Ми да, убиваме квеста. Също може да купим някакви... ти ми даде голд, nice thing. Да купим някакви бирдове там, ако беше това. God's Beard. Да, ще е добре. Опа. То пак няма никакви. Няма ли? Няма ли? Смятай, да, няма ли. Нито един. Да видим, в долния град имаш ли? Аз. В долния има. От 20 лата. Господин Авата, сега ще подам едни айтами. Чакай, стой. Дъртейн. Още голд. Чакай, стой, не мърда. Тато си на ход. На кой да го дам този армор? Evasion, на Evasion бой ще го дам пак на този. Давай го на Evasion. Да, иди. Падна ли са пак бомбонче или не? Чакай, не се е паднал, да. Аз казах той в мене, ама то са падна предния път. Но ми са паднаха някакви хубави армори този път, като за мене. Супер. Което не е лошо. Чакай, имам ли бутуши? Имам бутуши. Мога да дам бутушите и си взема други бутуши, ако искаш. Какво правят бутушите? Не са лоши, държи ги там. Добре, това е супер, да. Мерси. Аз ще взема едни бутуши от тук за талант. Ще ходя са бия с това, еле. Бой! Пасвайте ми голда, не забравяйте. Да. Окей. Също трябва да дам някакъв голд темата. От красната. Не може да. Ай. Shit. Slow down, motherfucker. Nice. Good job. Използваме последните минути от деня да си разчистим малко. Пас. Armor resistance, I'll take it. Трябваше да цъкна нещо. Отиваме нагоре, guess. Или на къде? Нагоре към дънжана, да. Ако искате, можете да... Да, нагоре. Дай направо на телепортирай. Не мога... Golden Ти Hill. можеш да си използваш целият фокус, да го вземеш това чудо. Парти Макс фокус, е доста готово. Това е от мене. Nice.
Тръгвам нагоре и аз. Ако искаш да стане на мен, ти дам голд. А? Да ти дам моят гол ли? Не, да, искам да дам на Аватъкъл. Толкова, това е, което мога да направя. Май трябваше да отидеш на долу да купиш Аз Гос съм Бъргър. най-бавният човек. Какво да купя? Не, не, Аз не. съм супер бавен. Ако говориш за мен, аз имах 0 голд. Да, Да, направихме мисплей, трябваше някой да се долу пред дига да те репетира горе. Ходи ти имаш 20 голд, се нещо, че купиш. 20 гол тя ако мога да взема. Мисля, че едно Мгм. Гос Бъргър. Един парти хил е един парти хил, всяко да направим. Да, тъпи екип. Ме бе, не се не толкова зле. Уф. Леле. Толкова зле, ама... така е, да, ентертейнвай ги там хората. Nice. Ам, Хейл се идва, by the way. Искам се бия с това едно в едно. Просто да вкарам 2 фокус или изчакам. Сега. Че изчакам. Найс day. Hell yeah. Да вкарвам ли партито или? Давай. Кървай. Тъл на маята си. Ако Годсбер да заминава. Без Годсбер, сол прави. Просто не умирайте, easy. Внимавай, какво ще Окей. направиш сега. Ето това не е за мен, аз съм на фул. Че... Дринк. Но ти имаш най-голям шанс, тъйче. Да. Ти... Нехе. Бой по желето му. По желето ли? Да. Аз мислях да убивам импа. Не, желе. Той е много труден за убиване. Защото поезд ми пак зелени губим играта. Доч, hell yeah. Найс. Биво. Ха! Тук трябва да го убиш задължително. Задължително. Иначе целият акърт е за нищо. Две стига. Те са 4. Ама две стига. Окей. Окей. Найс. Найс. Какво да направя сега? Повярвай си. Оле, не бе. Човек. То никакъв шанс да го ударя. Вкарайте по едно фокус на импа и май съм или можете да убиете това Magician. 90% ай ще про. Не здраве. Резист на го просто, окей. На здраве. Thank you. Мисля, че импа е one shot. Ако го оцелите. One shot, ама с 4 дрола. Какъв е шанс? Импа дай. С едно фокус е твой. Ти да видиш? Не по мене. Добре. Найс. Супер, той по нищо не направи. Дай се изгъвали в това. Виктории. О, почти съм левел 2. Той е за мене, ей. Или не, той май е за танка.
Ако ще танки танка или нямаме танк. Не знам дали имаме танк. Аз мислих да Ами, го взема, ама пасна. Ако нямаме танк, аз мога да го взема, защото имам много резистанс най-вероятно. Не, никакъв шанс това да го взема. На мен не ми трябва. Аз имам по-хубав. Не ми го пасва. Всъщност не, ако трябва да се продава, ми го пасне. Както решиш. Ще го пасна, да. Аз имам ли армор в момента? Нямам армор. Не? Що не си го сложи? Дай го това армор. Малко съм Чак. уик с стрength, ама барам да е намърчен, съм на много малко. Кажи къде си готов. Нали? Аз имам рейдни бутон. Натиснам. Пак ли жени? Значи. Пак по него, а? Добре, че тая не ми наспела, че ще да има блок. Фокус мокус. Бум. Аз нямам толкова демидж, никакъв шанс. Долу човека нападате. 90% добре ли? Давай. Да, добре. Добре. Fuck off. Слайм. Къде го кара, бе? Къде го направи, че? Аз ако знаеш, че имаш, че толкова го бавиш, щяхме да убиеме пиксето, човек. Майко му. Направо убивай пиксето, ако искаш. Да, убивай пиксето, това гледа колко бавен, човек. Не. Баси майката. Айде, убий ги двете на Ауе, едно. давай, ауе. Това е. На. Беше добра. Маме, късмет, че не те фокусират. Да. Да, много добре, че много добре. Те ги е страх от гладиаторските ми. 10 крит. Insane. Гладиаторската ми визия. Много главата. Може би защото съм скелет и другия скелет вика Oh no my brother, I don't attack you. И това. So many traps. Интересно. Ще забравя да го ползвам, тъй че по-добре някой да го вземе. Чакайте сега, стойте сега малко. Стой. Най-накрая лут, знаеш, няма бит. Да, искам просто да дам... Ето, искам да направя... Найс. На мен голд не ми трябва, защото те иначе ще обирам. Мимик. Не, мимик. Спокойно. Я се гарантират на мимик. Точно такви си имам, дева. Някой трябва ли му бутуша, не питах, сори. Не. Май ми даде едни бики, са много добри. Да, на тебе ти дах вайтарчето. Аз имам на каска, аз не имам на каска. Аз имам. Чай да... Май нямам. То се речи Като на гледам героя. да. Някой да направи сейф, ако може, плиз. Това се прави винаги автоматично. Хубаво. Тъй, накъде ходим? Притеснявам се пак да не ти крашня. Стеснявам се, да? Добре, дай бите от този. Найс. Майкъл Джексън. Как се завъртя? Да. Какъв удар му прасна, че кокалите му фръкнаха. Дай този уникално голямо число голд. Аз предлагам някой да вземе лодката, да му я дам и да ходя аз да търтя додолу за гост билдове, че някой трябва да купи тия работи. Иначе тази игра е лоша работа. Ти си най-бърз, той. Не, той... Кара си е най-бърз, принципно.
Ами, ще ги дам на крас. Не, чакай бе. Така ли, трябва да дадем на крас с водка, така? Той има 60, то колко строяха? Те ми са ли по 23? Да, толкова. Къде Не знам дали обаче, ще се увеличи. къде трябва да Луцмук да отида? Ей тук. Не, Латван. Що не Най-долния град. пинга, бе? Долу. Чакай негови... чак там, Да, видях го. Аз телепорт мога ли да ползвам? Ами, ти имаш принцип, не може да го ползваш, да. Да, можеш. Аз ще го ползвам, само че то как ставаше сега. Трябва да го цъкна? Само че чакай, в тебе ли е това Чакай. за лодката? Не. Чакай. В мен е лодката, ние скоро с тебе за лодката. Преди да се телепортираш, дай се сбиеме с скок кампа да не изпуснеш Сикспо. Тогава се телепортираме. Е, това е. Майде да Не трябва ходим. направо да се Влизам на това, нали? Мгм. Очаквам да видя две мъртви хага. Бе. Очаквам да видя един мъртв. Човек, получа горе и получавам. Ама, може да стане и резил толкова, знаете от тази работа. What do you mean? Чуваш ли на момента? Чувам, да. Аз се дженнах. Тъмна сега си ги опаскаме на по тия хак. Ако ми няма още добре много, да си ги оправим. Този стрим е много тъжен. Просто ме изхвърли, каза човека дискоректно и там. Аз се джойнвам някъде в момента. Като се вземаш, направих много лоби. Инвайт му. Забавничко. Получи инвайт му, нали клас? Да. Зареждам си. End turn health gain no. Това е, защото заради difficulty май. Е, пас. И се умре. Нямаме и хелт пол, няма нищо тъй. Hard as shit. Еми, да сме живи, дай. Да е по-забавно, по-тактично. Но ще е забавно, сега като измрем. Не така, няма да умираме. Тогава ще е забавно. Ама ние ще трябва да бием пак тос. Чай, По какво? някаква причина това не на ход. Така да е, то тук е се вода. Защо аз съм на ход, бе? Сега знам. Но... тук е сейвъл? Ема аз не трябва съм. Не ли? Много Мене ще странно. побъгна играта. Да, авата трябваше да е на ход. Неща не влизай. What the fuck? Бъгна се играта. Найс. Добре, беше бързо. Близо беше. Естествено нямам голи. Май... О, не. Те само ли ги убиш до вас? Ауе. Let's go. Браво. Найс. Не. Имам две такива споко. Той това не ти пречи, той не ти пречи. Оставай си го за украса. Малко таланта ти гръмна. Айде. Evasion. Найс, тос интелидженс. Айде, слагам го. Слагай То го. пак не. Това си умен. Да съм най-умният от всички. Трябваше да ти дам ти, да? Дисплей. Ако искаш, ще сби пак с Соня там, или пък аз нямам рейндж. Кот направи.
Не, аз просто ще изчакам тук, за да съм в Окей. рейндж за всичко. Окей. Мисля, че... Да, защото той се сби с бисна, нали? И после Чай ще- сега. Ей, тук в рейндж ли ще съм за тоя? Би трябва, Нали? да. Тук Да, ще съм в рейндж за всичките. Зато искам Мисля, че там да. да отида. Какво стана, човек? Нощ. Тая игра се бъгна от всякъде. Бас. Значи, Нощ. дойде накрая с хода, стана нощ. Да. Трябва да спа. What the fuck? Какво да правя Поне сега? може да разпием тук тия работи се. Да се Без връщам да... да ходя към Мортън. Ага. Има ли смисъл да губим толкова време? Не знам. Той се използва телефон, с който ние с тебе се да време. Не мисля, че Добре. си е много сгодно време. Добре, да. Чай сега как Просто става трябва- телепорт, просто цъкам твърдо е, човек. телепорт. Цъкам на... Той. На Valid Land Hex. Трябва да съм на... Някъде Дограда. тук, примерно. Аз мислех и тук да цъкна. Пак ми показа вляво от Тортън. Тя някой ще... Valid Land Hex. Трябва да съм близо. И така най-близо мога. Перфектно, може да отидеш там. Да. Тей, маркет. 20 Оле, те са по-скъпи. Ще купя 3. Не са, аз гледам Golden Route. Ще купя 3. Ай, се спра да си удрям лаптопа, че нещо тук удрям и засичам. Майк, много страхно. Купувам 3, нали? Да, всичките вземаш. Тото ме, нали? Готов съм. 3 взех. Ало, чувате ли ме? Да, чувам Да, какво? чувам то. Добре, човек се потисних, че... Аз тук си едвам хода. Давай. Някой да ме прибере бързо и да направи сейф, моля. Криптур. Бомбенштайн. Ух, човек. Няма да ти дам този тъп джид, молата. И аз като да спиш. дойда няма да мога да отида там. Знам, ама... Трябва да знам. Знам, ама че да знам. Какъв е смисъла? Не знам, може да имаш nice day, да знам. Ако нямам. Както Айде, нощ добре, бе. дай. Да, мога да направя това. Гара, Не, ще отида тук. Оле, най-лошото. Най-лошото е той. Ай, пак малко гембъл, що пак не. Живи и здрави, бе. Абе, аз стража отида на другата страна, ми нищо. Карай да какво бъде. правиш, не, човек? Какво да правя сега? Скипвам направо. Не, давай, или па да стоиш на топло, може би е по-добре на топло да стоиш, не знам. Но ти ще лут мог да си френч. Да, да се френч, точно така. Къде беше това нещо пулс, да фак? Да, човек, той сигурно се стимулира като би видя колко е уютно и те пушат си от комедите и си вика, охо, на топло дай да ходи. Energy boost получи. Много хубаво го даде на мен страшен. този дит. Страшен ролплей. Къде ходи моят човек, не го виждам, ехо, планините, къде си бе? Никой няма тук, какво? Ало. Ало, Заповядай. мерси. Той къде е това? Голяма фиеста тук става. Нашия дом сигурно се е панирал вече. Вика, къде е този кораб? Потънаха ли с кораба? Луфи, като One Piece сме. Още си на ход. О, Да, пак. Бигман. Да тръгвам ли пак нагоре или да скипвам? Ами да, идва към нас. Или стой на топ. Ходи уби този вълк тъпя. Можеш нещо да стоиш на топ. Нещо заберем. Ще си стоя тук. Оправите се. Ай, пускам от. Къде ме беше? Даем А! Нищо здрав. Чудесно. Бих казал прекрасно.
Давай на долу към него. А, Не, на там бе. мамка му. Това ми е силното такова. Малко ще Давай, ме давай. дунат. Окей. Супер. Дай още има. Толкова. Тръгвам Търцикам нагоре. аз направо. Да. Само че откъде да мина. Права линия. Ама за насам или за насам? Там. Първото. Тука. Да. Пак Energy Boost обаче. Тъй. Сега. Къде трябва да ходим? Къде е това армор? Не, там горе, окей. И там отиваме на това. Окей, след сега. Виждам лоши работи на таймлайна. И аз ги Оле, виждам. охо! Лек, Добре, че има някой от нас на това. охо! Това армор направо за мен. Някой не е интелигент, не надо. То God's Bird може да ми го дадеш между другото. Директно го давам. Party member no longer in range пише. Добре. Я пак брой. Те са две за това. Аз гледах и трите. Нищо. Да, няма. На къде ходим, че аз малко се разсеях? На този остров някъде трябва да седнем, ама къде? Мина към... Оле, накъм е това, примерно. Айде. Ама да знаеш, че Fire Elemental той е вътре в това. Фък. Той има такова, или там буш имаше, мисля, че. Ами да, малко го пелниме. Не, няма, Няма. има Elite Sneak, never mind. Don't do it. На Да, къде? някъде по-се. Ами към Рейвенхук. А, Се направи кемп, се хилниме там и се правиме рейд. Да, в Рейвенхук има рейд. Ле, какво тук са трето ниво, ще ни скъсат тия. Човек, какво да направим? Това е положението. Yes. Трябваше поне второ да дигнем някак си. Вика ботто реклейм. Аре бе! Какво не мога да ръкем на тази лодка? Фък. Може би, що сте вътре. Не е позволено. Да, що сте вътре не е позволено, окей. Последният, който е след мене да реклеймва, аз правя кемп. Така малко Какво? До града си, нямаше ли? Ние трябва да се бием за този град. Трябва да се бием, аз за това направя. Да. Малко value for money. Все пак е рейд, трябва да имаме кемп отвън. Не мога да го реклем на аз. Той някой завари да го реклейм. Как? Как са излиза от тук? Escape. Да, аз се чудих. Няма ли да се хилваш? Чай да разкрия малко. Добре. Да купи адванс плеер. Можеш още едно да растеш и да се върнеш. Те мога да направя. Ако медитейтна, по-добре ли е тук? Медитейт ти дава full фокус без хил. Без никакъв хил. Малко Да. поне не дава. Не, По-добре. Рес те дава малко и хил. New day. Leave или pick up party? Лив, what the fuck. Те са. Какъв е този въпрос? Как да пикъп на Реклейм. болта? Но има една С опция реклейм. там. Пикъп. Реклейм, да. Къде? С- Какво? Services. На services. Той има ли другата? Няма. Pick up bolt reclaim не ми дава, бе. Трябва да избере фотката. Им цъкам на нея. Може да е, защото е щупена. Да, шипнат ме fully repaired. То се го пише. Ще я поправям ли? Ми, Ако може. Не мога, 30 голд.
Чакай, ще чакай. дам. Можем да те Добре. дадем. Окей. Тут ти му дай малко. Аре, аз ще му дам примерно 15, ти му дай 15. Аз имам 5, бе. Не знам. Да, Какво направих ти, Да, бе? факт. Окей. Добре, ще препер. И сега reclaim ship. Чакай сега. Готово. Евич Official предлагам да си рекъвърнеш целия хоп в медите. Той ще направи. Meditate. Това е. Аз влизам, да не губим много време. Нали така? Давай. Да, най-добре. После може един медитейт да ударим след битката. Левел 2 са, ама сме на макс стейдж. Трябва да ги бие. Вау. Найс. Полезен доч. Да, така. Are you not entertained? А така. Бай, Радост. бай. Да се знае. Пак. Найс. Къде по мене, бе? Али баба? 12 армор. Да, той нещо ти повярва. Ех. Ти беше с армор пиар само. Distraction. Distraction. То припадна на земята. Довършете го. Ехе. Вау. Кой ще това е? Беше пирса, така ма се изложихме, извинявам се, момчета. Пак бреченица щупи оръдието. Да, това. Като имаш това като вариант, направо нямаше да използвам. GG. Къде пък? Бръкна. Не, това има два бос файта. Не, какво? Кейн, това е нещо интересно. Evasion. Май е по-добре, ако не А, го сложим. Не Че също. искаше, че имаш ринг, да го пасваме или да го вземем? Имам. Аз имам. Дайте ги това на мене. Аз съм Confusion Emil! Човек! Това е някакво брокен. Incoming! Опа, левел 3 станаха изведнъж. Оле! Добре, че лево опваме са. Да. Ще имаме хил измеждувременно. Абе, аз трябва да имам парти хил, защото го нямам този парти хил, не съм го видял просто. Може би нямаш айтем, Имам който на измаде доста. оръжието, имам Ами. парти хил. И така, дайте глорито! Чакай, по-добре да го убият това. Не. Ще го довършите ви. Няма май. Да, нямам го като опция парти хил. Не. Чай. Мога да се проверя? Не мога да се проверя, ребята. Няма. Найс. Ауч. Не. Това маха фокус. Не маха. What? Окей. Не знам какво прави това, ама... Не маха. Как ще останеш Две. на две, бе, човек? Да, луки, бро. Е. Оле! Сега е. Да. Някой да ме вайтне. Байт мен много.
Ако искате, като разкрием града, или малко по-късно можем да го калним Адей, така иначе виждам, че това е technical difficulties, да не се мъчим. Да, Аз мога след още... тази битка. Мога и преди ти да го направя това. Ако искате, сега освобождаваме Константинопол и стига толкова. Айде. Йоп. Ти ми писна от нас лаптоп. И... Окей, от начало почва файта, това е повече. Сори. Та гледаш на половината файт пак бум. Стига Не дай, човек, стига Е, така. Стига, че ми се реве. Тук е дистракт файт. Където ти разпътва армора и... Гледай са, Коста. О. Чудесно. Аз къде ми е астрономера тук да правя черни дупки? Ехе, 10. Чи Пирс 10, смятай. Този път доста ме надумкаха. Да, човек. Нямаше глори, нямаше нищо. Това е Нищо е положение. сега като дисконектни пак. Абе, човек. Няма да съм прибит. Ехе. Ехе. Еми аз тук умирам, какво да правя? Ча, човек. Дайте бийте по мене, бе. Бийте по мене. Ей, нямаме ръм ботъл вече. Тъп хубав ръм ботъл даде от предния файт. Ехе. Нищо не направих. Не, какво правиш, бе? Куша тема не, бе? Исках Върци там тази тояга. Ало, исках да направя, бе. Ало, ето е трудно. Не бе скрита. Айде, приключвай ма. Не ба. Имаш Госбер, бе, теди. Не е фатално. Няма го сбърдва тук. Айде, бум! Е, Ако ми дадеш този Scholars Word, мога да са хилна с него, между другото. бе, няма тренинг от тази фаза. Няма ли? Няма. Ако има веднага, чай сега се видим. Резистанс може. Аз си го вземам той. Ами да, е то за тебе. Ето, виж, няма. Веднага М. транзишън на. Да, бе. Ей, къде? Но е то дано не ма фокусира човек. Страхотна атака направих аз. Ей, какво нападаш, бе? Ей. Аз предлагам да убиме това лего и причи май страх от него. Къде, те са двама, ама. Еми аз ще фокусирам това дете с физикал армора. Защото на това няма набия никакъв демидж. Но първо ще се хвана. Не, бе! Защо? Аз ставам от него, бе! Еми не съм видял. Нищо. След Няма това. проблем. Нищо, it's fine. Видях, че го нападаш, ще го кажа. Не, там сме, там сме. Там не знам, защо нямам парти хел при положение, че пишеш, че нямам парти. Защо, бе? Или може би парти хел е бил на това, където иска да си го купувам. Може да Ей, биче, трябваше да замахнеш по този дет, няма армор, бе. Аз Какво нали имам биш, пирс бе? атака, бе. Ама трябва да съм Не знам. перфектен. Имам пирс атака, не ми вари нещо.
Да има да пъка... Ауч. Ай, сега по кого да бия? Това дето няма арма. Ай, без арма, ай. Ехе! На едно ще остане и ще ми бие пак. Не. Оцеляхме. Браво. Всякога да целя. Тук той. You decide. Хе-хе. Скъсва този. Хайде на този път. Трека с ножката са получени. Ама бе. Живи сме. Тридо. Това не ми трябва. Моето е по-добро от това човек, ладно. Е. До я би свети. Баси, тя сега пето ниво ли са какво? Last wave. Четвърто. Човек, ние сме второ ниво, ако са тези четвърти нива стига. Давай, давай. Имаме рейд база отвънка. Аз почвам да бия по то средния. Да, дайте да го убиме, това не е тега. Много гоблина саса. Мисля, че може да пусне такъв череп. Сещате ли се? Сещам. Ето след някаква хода, инстакилваме, да. Ай, 11 демидж. Тъй, че поне устраним. Охо. Найс, найс. Да. А така, дай горето. Боум. Боум, бик. Get out the way. Ей, това е. Ей! Тентър! Да бит някакъв 9 демеджи. Кежуали. Еми, Ръш. това сега, какво направи? Добре, че го купето да направи парче ръш, мале. Че ще да вземе тук бомба да направим. Много добре. Тук нямаше на идея колко щяхме да загазим. Много. Пуснаме. Пуснаме. Да, за какво да ползвам? Няма помня. Фокус. Уа. Заклад. Красно ми поката. Просто го би с нормална атака, по-добре се прави. Да. 80% е човек, не знам повече. Просто unlucky. Гледай. Хайде, ножка. Ай, не сетне. О, едно. Найс. Хайде, так му едно му биш. Let's go. Jesus. Хилни ме отвънка една. Ей сега гледаш мимик. Мимик. That's the last of them. Мимик. Опан. Баси колко голд. What the fuck? Ого. Полудя, Роми полудя, гледай. Алкохолик. Я да ми поема така. Прети един си Ого. самаха му така. Чакай да... Мога да взема ето айтем дете с третакия и е single-handed и 20 damage. Ето. Мисля, quest item. Или искате gold. Какво това е? А, да, това е доста добре. Това е мега добра айтем, насок.
Значи, те да се ги трепиме след 2 дена. Добре, аз ето тук слизам да направя медитейт и чак ме ентертейна. Ако искате да направим една цяла братка и да сейваме и това. Само искам да пазарувам. Не Да, да да. правя нещо, кой знае какво. Трябва, че дам някакви глупости, да тям да продаваш, сега че ги дам. Трябва ми оръжие с парти хил. Оръжие с парти хил. Трябва ти оръжие с парти хил, наистина. Те е много Гарах, полезно че го нещо. правя, че. За продан. Взема едни нови бутуши. Оп. За продан си дава неща, чакай. Много, да. Сел. Аз кот не ми трябваше го пасвах, тъй че нямам мене. Мисля, че. Сел. Имам тук някакво друго оръжие, като за тебе, Краси, ако искаш. Да, С 3 очи. добре. Така че е по-добро от твоето. Моите 4, да. Окей. Аз да, ще го еквипна директно, да съм готов за следващия път. Може да дадеш другото, ако няма го ползваш да го... Така. Между другото, я виж в града е тя бутуши, да ти харесват, може да ти ги взема. Ще имаш много спид. Трябва да погледна. Има много спирити и забележи. Също мога да Има си взема много ножки. хубаво оръжие. Точно Да. ще кажа, да. Има ножки за Ако спирити, искаш. първо там. Защото имат перманентен О, ножките, да. Armor Pierce. Ножките ги искам, да. Да. Armor Pierce въпросът е 15. Да вземам ли бутушите или да ти взема само ножки? Не, само ножките ми вземе. Добре. Не, нямат перманентен Pierce, извинявам се. Нищо. Нямат, минус ама 5 са 2 човека са 15, това е пак Да, да. добро. Armor Pierce не е 2, 4 ста, с минус 5 accuracy, ама пак е добре. Дай ми защото- още някакви работи са все обърне. Окей. Бум. Добре, good. Бум пайпа, има ли смисъл да го купувам или е рано за това? Нямаш партии, не знам за какво да купуваш Bonfire, честно. Еми ти кажа. дали, ама ако взема парти хил, после ще имам бум пайп, нали се сещаш, пак не че ще дигне цената. Или дигаш ли са цената? За пайповете не се дига цената ни. Не се дига. Ама за айтемите се дига, тъй че по-скоро за айтемите. Мисля, че се дига, защото май беше 80 в предишните градове, сега е 88. Аз съм запомнил, че не се дига. Но... Еми сега е 88, не знам, пак преди мисля, почти съм сигурен, че беше 80 в И аз долните така градове. помня, че беше 80, не знам. Дадох ти пари. By the way. Да си имаш Да, там. може би е хубаво да го взема, докато не е станал много... Взимай. Окей, Да, но... 120 злото ли това, че да купа? Не, 88. Взимай. Вземай го, викам, че 120 добре. Но ти казах, че 88, да фак. Да, не. Пайпа е добър, взимай. Може да взема Tinder Page да 66, ако смятат. Добре. И аз това го мислех. Взимай го. Ако има Ghostbird, ги изключах, ако няма. Няма, Tinder. няма. Взимай няма. палча тогава. Дарах ти 6 злото. Вземам палча, Окей. Даже ще го дам, аз имам един. Thank you. Да имаш Също имам. Що ми даде на мене 6 голд, бе? Дай го на Тунстар. Аз го дах на Тунстар, На то мене 6 го даде, злото. бе. Оле, сори. Чакай, Big man. ще го дам. Така е, бизнесман. Охо, Пари. Опа, момент. и че ли имаш интертейн? Ние с тебе сме някакви Еми аз съм бъскър, бе, човек, да фак. Да, имаш интертейн, да. Не, къде цъкнах, бе? Охо! Сега Оле. трябва да го бием, нямаш избор. Нямаш избор. Без да Или искам да ретрит, цъкнах това. ретрит, цъкни ретрит, ако Ретрит искаш. ще ретрит. цъкна, да. Не, сори. Ти ще умреш. Грешка. Не. Не. И то, какво прави? Не, в окей, палатката кабел, му реснеш. Къде ще направя, да. Рест. Така е, Това колко е. за топличка. Да. Да, хайде, сейваме Да, тук. май, може да пък Сейв exit, сейв and exit. Готово. Приключваме. Че са прецакаха много нещата. Много перипети този стрим. Yes, ще го фиксна Много това. проблеми. Проблема е при мен. I'll fix it. No worries. Фу, пичове, приключвам с стрима аз. И аз И че така, от мен до следващия път. приятна вечер на всички и до следващия път. Дека вечер. Bye, bye. Бай-бай.